Здравейте, уважаеми зрители. Толкова ми е приятно, че не знам как да го изразя. Не мога да ви опиша наистина това вълнение. Значи събудих се тази сутрин, много рано. Пих кафе, чай. После дойдох почти на време, за да разбера, че днес ще водя преди обед с една истинска модна икона. Десислава Стоянова, за мен е чест и удоволствие. Покрай вашата красота мога и аз да намажа. Колко? За тези, които не са разбрали, Деси Стоянова, знам, че ти не обичаш да се изтъкваш, но това е моя работа. Специално съм взел тази награда от нейния сейф, тя там ги държи. Разбира се. Тази награда, сега ще видят нашите зрители, видяхте кадри от церемонията, това е по повод Деси Стоянова, модна икона. Жена в България на средна възраст, която изглежда великолепно. Категорията е телевизия, разбира се. Ето, Деси. Благодаря ти. Аз ти благодаря, Сашо. Наистина, да кажем и другите... Първо да кажем, че както нашите зрители много добре знаят, за нашата визия през последните 10 години отговаря изцяло Антония Йорданова и ние дължим начина, по който изглеждаме, на нейния безупречен професионализъм и безкраен талант, за което искам... Да, и това, че ни обича и се грижи за нас. За което искам да и благодаря наистина още веднъж. Също така, разбира се, на Академията за мода, и да кажем кои са и другите отличени на тази година. Това са Мария Бакалова в категория изкуство, Миро и Михаела Филева в категория музика и Елена Караколева също така. А, и колегата Жоро Любенов. Жоро Любенов, поздрави на Жоро. Така че, честито и на тях. Браво, само... Ако искаш пък да видим какво каза председателя на Академията за мода, професор Лубомир Стойков, да видим неговите думи. Деси Стоянова претърпя удивителна метаморфоза. Имам предвид не само стила, но и като рефлексия, като лайфстайл журналист, като телевизионен водещ, защото преди това тя вече се беше утвърдила като един сериозен аналитичен журналист в сферата на политиката, в сферата на обществото. И аз с голям интерес и любопитство съм следял през годините как тя се развива, как еволюира като водеща в една на пръв поглед, поне за нея тогава, непривична сфера. Прекрасно се разви и се радвам, че има хора като нея. Тя прави впечатление с своята концентрация, с своята отговорност към темата, към подхода и в същото време с това, че по един интересен начин миксира сериозното, рационалното от една страна и емоционалното, това, което е по-фриволно, хумора. Не може едно лайфстайл предаване без хумор, без изненади, без неочаквани гегове. Благодарим на професора. И аз благодаря. Ще ни предлагам да приключим с приказките за мен, че вече наистина взе да ми